Чуло сам, чуло сам, і сам розбрало, дарове, дарове, не мі донесло, хей, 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 откотило, откотило, от пана Іря, хей, хей, хей. Чуло сам, і сам розбрало, дарове, дарове, не мі донесло, хей, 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 откотило, откотило, от пана Іря, хей, хей, хей. Майка сама мала біла.
Thank you.
Shabia, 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 premia, kojata, shabia, odera, ina pazara, zanesa.
Старопланински събор «Балканфолк». Съборът оглавил възраждането на българския фолклор. Форумът с ежегодно участие на хиляди български и чуждестранни изпълнители, участници от всички възрасти и представители на десетки държави. Юбилейното 20-то издание на Старопланински събор «Балканфолк» ще се проведе от 12 до 22 май 2016 година в царствения български град – Старопрестолно Велико Търново. Едновременно с събора ще се проведе и 7-то издание на българския национален шампионат по фолклор «Еврофолк». Нека заедно да продължим традицията и сътворим най-мащабния празник на българския дух – 20-тият Старопланински събор «Балканфолк», защото зад нас е паметта на предците ни, пред нас са очите на децата ни. Балкански шампионат по фолклор «Еврофолк. Жива вода». Петото издание на шампионата ще се проведе от 2 до 12 юни 2016 година в Хисаря, градът на императорите, вълшебните извори и живите легенди. Организаторите от «Еврофолк Академи», Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, Община Хисаря и Народно читалище Иван Вазов ще осигурят възможност за изява на творчески колективи от всички държави на Балканския полуостров. За първа година участниците ще имат възможност да се включат и в Световната купа по фолклор Хисаря. Изкуството на призьорите ще бъде пропагандирано чрез излъчване на изпълненията в интернет и в световния телевизионен ефир. Големият победител на шампионата и носител на званието «Абсолютен балкански шампион по фолклор» за 2016 ще получи чек на стойност 1000 евро. Заповядайте! Thank you.
Музика.